Нови предупреждения за опасно време в 13 области на страната. За части от Централна и Западна България днес е обявен жълт код за валежи. Вчера вечерта мъж беше прият в болница, след като мълния падна до него. Наводненията спряха и движението на трамваите и предизвикаха закъснения на градския транспорт. Имаше и изгорели светофари в София, десетки мазета и приземни етажи, включително и паркинги. Частично бяха под вода. Какво време обаче ни очаква от тук нататък и ще продължат ли силните валежи? На пряката ни линия включваме Анастасия Стойчева, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравей, радвам се да видя. Надявам се връзката ни да е добра и да се чуваме. Здравей, чувам. Да, здравейте и на вашите зрители. Анастасия, давай, слушаме те с особено внимание наистина след вчерашния следобед. Това е последната синоптична карта с разчертание на нея атмосферен фронт, който вече премина над Западна България. Сега е стациониран над централните и източните райони, но тъй като сме май месец, в часовете преди обяд все пак има слънце, това ще доведе до развитие на купеста дъждовна облачност в следобедните часове по-мощна, отново в районите, в които са оказани с жълт код, локални, интензивни, краткотрайни валежи с грамотевична дейност. Отново очакваме и през днешния ден, главно в централната част от страната, в северозападните райони също. Оставаме в това ниско атмосферно налягане, което виждате и на картата. То е свързано с циклон, който е на югоизток от нас и постепенно фронта ще се изнася на изток, но тъй като в западната и централната част от страната има и планински райони, развитието на конвективна облачност, от която да очакваме интензивни и значителни валежи, е в сила и в днешния ден. Днешния ден. Давай да минаваме към петък, събота, неделя и следващата седмица, поетапно, разбира се. Със сигурност има данни вече. Да, мога да кажа, че следващата седмица, първо да кажем за събота и неделя, временно се стабилизира атмосферна въздушната маса над страната, но въпреки това, заради многото влага, заради това, че в западната и централната част от страната имаме и планински райони, следобедните часове отново ще се развива купесто дъждовна облачност и ще има краткотрайни валежи и грамотевици. Не очакваме такива интензивни явления, както през вчерашния ден и както очакваме днес. Но въпреки това, утре в петък, 24 май, по обичайно, както много често се случва, ще имаме валежи в следобедните часове, отново главно в западната половина от страната, събота и неделя на по-малко места. Следващата седмица отново попадаме в атмосферна циркулация, която ще благоприятства развитието на мощна купеста дъждовна облачност. Отново във вторник, сряда ще имаме условия за интензивни, краткотрайни валежи, локални, значителни количества. През май месец няма как тези значителни количества да са в много райони. Те по-скоро са на отделни места, но виждате, че причиняват доста неприятности. Проблем. Това отново очакваме. Проблеми, да, в вторник, сряда, следващата седмица, четвъртък също, заради отново проникването на малко по-хладен въздух, което допълнително ще лабилизира атмосферата над страната. Грамотевична дейност отново, условия за градушки. Като цяло, слушайте се в прогнозите, когато чуете, че очакваме такива явления. А в края на самата следваща седмица, петък, събота, неделя? Края на месеца също остава с повишена вероятност за валежи. Началото на юни също, въпреки че ако се понижават температурите от вторник нататък, в началото на юни очакваме повишение на температурите. Тоест не се забелязва период в близките 10 дни, в който да имаме продължителен период без валежи и високи температури. Да. Добре, много благодаря за тази информация. Продължаваме, разбира се, да следим тази динамика и по картите, които ни споделяте и вие, и прогнозите, които гледаме и слушаме като информация. Така че държим връзка, със сигурност ще имаме още разговори и през следващата седмица.
Надявам се обаче юни месец да ни посреща наистина с прилично, приятно време. Прилично казвам от гледна точка на това и да има валеж, да не са в такова изобилие и да създават такива проблеми, които отразихме всички медии вчера. Конкретно говорихме за София. Преди две седмици имаше сериозни проблеми в Плевенско. Така че да видим.